Здравейте, аз съм Краси Марков и в това ревю ще разгледаме Sigma 56 мм DC-DN Contemporary на постоянно отворена бленда от 1.4, проектиран за APS-C Crop Sensor камери. Обективът се предлага в няколко варианта, които виждате изписани на екрана, а в случая аз ще разгледам версията за Canon RF Mount. Това е един обектив, който комбинира остротата на изображението в компактен и лек дизайн. Обективът е с размери 69 на 57.5 мм и резба филтър 52 мм. Тежи само 285 грама, забележете. Корпусът е направен от поликарбонат, който се усеща много близко до алуминия като изработка и го прави издръжлив на различни температурни условия, а по пръстена за фокус имаме оребрено покритие, което подпомага въртенето. Относно въртенето, този пръстен се върти много плавно и леко. Също и тук от Sigma са се погрижили да осигурят гумираното уплътнение по байонета против влага и прах и е нещо, на което аз лично много държа. Обективът разполага с зрително поле от 26.9 градуса и с минимално фокусно разстояние от 50 см. И сега да видим няколко кадъра, заснети с този обектив. Относно видеото, този обектив е един чудесен избор, особено в по-слабо осветени ситуации или когато искаме да акцентираме на конкретен обект в кадъра и да получим компресиран заден фон. А в следващите кадри виждате как работи автофокусът, като умишлено го тествах през друг обект, за да проверя колко точно прехвърля и насочва от един обект на друг. Заключение. За мен лично това е един чудесен портретен обектив. С максимално отворената бленда до 1.4 може да получим един много красиво компресиран заден фон и да дадем акцент на основния обект в кадъра. Също подходящи за продукта, фотография и видео. Конкретно при видеото отново могат да се получат много емоционални и въздействащи кадри заради компресирания заден фон и акцента на основния обект в кадъра. И разбира се, не на последно място, нещо, което споменах няколко пъти, възможността да се снима в по-слабо осветени ситуации. Дали би го използвал? Категорично, ако използвах Crop Sensor тяло. Благодаря на Фотографски системи, че ми го предоставиха за тест и ревю. Линк към техния сайт ще намерите долу в описанието. Надявам се, че видеото ви е харесало и ви е било полезно и ви е накарало да се замислите дали да не добавите този чудесен портретен обектив към арсенала си от обективи. Оставам на вас да прецените. Чао и до следващия път!